ученичка Леди Бет се казва. Англичанин може да ви каже повече. This is like a World War II. The explosions are impressive. The goddamn Имате канал в YouTube? No, I don't have, but I'm thinking about creating one and making really much impressive videos in it. Like that one. I'm sorry, Caddy, but I have to steal something from you. Sorry, I was saying it to you. But right now, this is so impressive. The fireworks just blow everywhere. It's like the whole Bulgaria just starts everywhere exploding in its heads. So fucking cool. Looks like my dad doesn't do anything at all because he's a sad father. Да, хора, мога да ви кажа честита нова година! Видяхте ли? Каква хубава, как добре посрещам новата година? Но дали ще е така хубава, нищо не се знае. Тук се виждат летище София. Кали, очакваме да е добра годината. Може ли някой друго гадо да си имаш, ще да спанеш някой ден? Да. И аз може би. Сигурно си няма да сега. Не знам да говорят нещо. Къщите? Нещо хубаво. Къщите? Ето, англичанина ще снима своя телефон, въпросни Samsung. Хора, виждате ли какви красоти? Боже мили! Ето там, ще грабна нещо красиво сигурно. Ама то пак Не! Автоматът е! Майката ми тук. Да. Прекали ли си шампанското? Сякаш пък аз не съм. Той не е пием шампанско. Малко студеничко хора тук. Да не трепене повече. Дихва зарята. Ако го фанеш добре, може и да не го изпуснеш, като го фанеш е така. Малко не лоши камера. Този радио тихо няма повече зарята. Тези хора, хората по сухата река са по-такива и продължават да гърмат. Някой там това нищо да не се опитва. Не се получава. Няма да го затваряме. това е материал. Много хубав. Цънка ми вайбъра. Не твоя. Моя. Трябва да го. Да, да се да. Още